Областно информационно събитие за споделяне на добри практики при работа с пиктограми с деца от градини от област Сливен. И да се натрупа активен и пасивен речников запас. И сега тук са снимки за работа от децата. Няма как да работим само индивидуално с децата. В повечето случаи работим групово и така се стимулират да работят в екип. Тук по същия начин, отново в пчелички, продължават четат и децата бяха много ентусиазирани, много им хареса, беше им забавно. Опитваха се да съставят изречения. Исках да кажа, че имаме деца с специални потребности, но са малко. Преобладават деца от билингви, деца с различен език на българския, с различен майчин език по българския. И сега, това са пиктограми.